Ангеле, я попей малко. Шукаруле, шукаруле, леле, кантуле. Само това да, да моля те, напей. Цялата песен. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Добре, айде! Раз! Раз, два, три! Старт! Опа! Ти го пака точите по... Добре, хора, започвам от тук, тъй като те сега ще дойдат отзад. И мале, обаче какъв трафик направих и съм най-отпред. Майко мила, поне да бях някъде из цялата тази колона. Много лошо. Ще карам зад ето това NPC. Мале, мале. Дано тръгнат да оглеждат колите зад мен. То пак светна. Мале, мале, мале. Всички светофари ме хванаха в зелено. Добре, вече влязоха в зоната. Според мен ще е някъде в горната част. Аха, аз имам там. Абе, брат, какво се случва, бе? Много NPC-та, много тук ще има толкова много коли. Чакай. Ето! Казах ви! Аре, наби тия спирачки, бе. Значи, не, не, така, тук също се стакнаха доста коли. Някой ходи към гората. А, кафетола, бе! Кафетола са жълтото. Аз не съм с много хубава кола, но... Василе, да те питам нещо, нали знаеш, че по принцип бафалото е спортно, не си глупав. Да, да, аз не съм глупав, спокойно, приятел. Васе. Или може и да съм, не знам. Ще ми купър. Васе. Здравейте, приятели, как сте? Не гледайте бафалото, просто ги гледайте. Какво казахте? А, то реши да си махне тавана. Колко яко. Намери ли го? Намери ли го? Опа! Не, опа. Нямам си идея, както и да е. Добре, не гледайте въобще бафалотата, докато не ви кажа да гледате. Това е изключително лошо. Че ме хващат само... Защо му е, той снима клип. Мале, какъв завой направих само... Пича, ако иска да има най-изключения клип в историята му... се... Тръвай! Тръвай! Чакай, видях нещо. Не, мизерник! Къде е? Фак! Айде, тръгвай. Окс, може да кажеш къде е. Аме, това е NPC, а тук прилича на сет. Защо ме бейте? То лъже, бе! Виж го и то. Значи то лъже и то другия мажа, бе, брат. Ще мажа? Филийка. С хайверче. Филийка с какво? Не. Е, ушашавените ботове. Мале! Тук сме на знак стоп и ще завием зад NPC. Оле майко, то ми изкара къла с това дебело нещо зад мен. Бой, аре намерете го, човек. Абе, пич. Всеки съм без определен. Ама ти като си до мене, как да го намерим? А, това така? Къде бе, аз съм... Някой му е... го е нападнал с баунти. Аз съм оцелял с баунти, what? А, ето го, бе. А той, аз съм имал баунти, между другото. На кубан! Показа, че съм го спечелил. Значи ще седа по средата на кръстовище и ти ще се забиеш челно в мене. Тук ли си неадекватен? Ама аз казах, е го е, Васе и никой не казва. Е да, Васето ще седи по средата на кръстовище, докато е червено. Е, сигурно ще седи, откъде го знам. Между другото, това NPC пред мен толкова добре се справя и ми помага. Аз си търся определена зона. Няма как да съм го пропуснал по абсолютно никакъв начин. Той най-вероятно просто не е минал още по време. Дали монстър е? Сега вече може да тръгнеш напред. Давай. А, вече можеш. Няма да кажа нищо. Давай. Малко му върза, че сега е нощ. Так, къде ми е колата, бе, глупак? Да, що винаги аз като се крия, когато ти е... Добре, никой не е на пясъка в момента, нали? А, не знам. Някой от вас гледа ли здраве! Гора, бе? Някой от вас гледа ли гората? Аз бях до гората в момента, сега съм на плажа. Добре, тръгваме тогава по тази централна улица. Що монстрът е в плажа. Кинг, ако не, и отиваме няма... към... Не е на плажа. Ето тази там част. Далечната. О, не. Има някакъв спрял ван. Някой с червена кола. Този сега ще ме познае. Добре. Я да погледаме тебе по-хубаво. Той е черен.
те го, бе! Нагоре, на мене ли го бе, ангеле? А, не. То ме псува. Естествено, че не. Ти ще ме запсуваш? Аз не мисля, че го си още къде в гората. Не ми се струва да е в него. Ето го, на главното е! Не! Не! Къде, къде? На главната е някъде бил. Стив джип хамър. Мъртъв си 30 секунди си аут. Не, той се е скрил вече. Не! Не, не! Пича, скочи пред колата ми! А, това е той, това е той, да. Абе, там къде беше? А, на светофара, където те убивах, ангеле. Васе, как си сменил този въпрос, не е нормален. Виждам ви. Ама аз само ти видях героя и бях сигурен, че това си ти. Кой е казал, че съм сменил кола? Аре, ломи! На полицейското сме! Ще те изявам! Ще те изявам! Че това моето не завива. Оле, ти с какво си? На третата улица, на третата улица. Как така на третата улица? Еми на най-важната улица, отива към плажа. Завива около... Добре, защо не подгледах сега тия полицаи, бе? Окей, беше затворено, все още е на тази улица. На третата? Сега слиза към плажа вече. Той и той не знае какво прави, между плажа и това е. Аз знам какво правя. На планината е. Аре, пади бе! Аре, пади бе! Гласе, той се опитва да ме бутне, на третата улица сме. И той не знае къде е тази трета улица? Абе, най-външната улица, наркоман! Абе, няма никой там, бе! Абе, там сме, от към страната на полицейското. Вече сме между улиците, между втората и третата улица. Добре. Да, сега излизаме на втората. Вече към главната. Па, кога карате? Той се обърна на скока, къде се качваш на сградата. Излиза от колата. Лич, до скока съм! Къде е? До на самия скок! Скок! Как няма никой там! А, ето го! Скока. Ето го! Вътре! Вече излязъл от колата. Той е в стърносината кола! Той е в обърнатия джип. Не виждам обърнат джип. Ти си сляп на куче! Ето го! Няма улица, къде сте? Виж го! Ти си по-сляп от него! Монстъре! Тук не се качва! Монстър кола отзад! Не, не, това колко добро стара! Това как ме пропусна обаче, въй, пич! Не, не, пак сме на главната, още сме на главната, пътуваме към бензиностанцията. Брат, на главната съм, няма никой. Завихме отзад. Излиза на главната, стъмносината кола е. Отиде на блоковите релси. Иде го, да. Иде го, ама съм далече. На блоковите. Ста. Ето тогава се скри някъде зад едно нещо. Къде е? Някъде зад влаковете, виждам колата. Крие се зад един силус. Един бял силус отзад. Тос пак откъде ме виждаме? Пак сме на релсите, караме по себе. За тебе, за тебе, за тебе, за тебе! Да, бе, човек. Пах ти мизерника! Излезаме от главния вход. На главния вход сме. Пак влиза между две полички. А така, благодаря ти! А той е пък как се... Направих малко помощ. Айде, минавай. Къде е? Въй, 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 въй. На втората улица. Ще отиде на третата, на третата е. Посока? Следващия път, Василий, няма тръбвато му зад. На третата улица е все още. На полицията пътуваме. Да, посока полицията, ама той е малко по-бърз. Заради завоите. Ако искаш да си изпреваря, че може да се също плакат него. Аз имам една идея, но не мога да я намеря. На главната улица. Къде беше това, бе? Търси едно място! Мерси. Пак на релсите ще отидем. На релсите сме. Търси едно място, но не мога да го открия. Ай, това си да бъде! Напри ми няма да го! Е, как да ти направя място? Нищо, виждам го. Аз за мен едва си направих място. Фокс. Да, виждам го. Как ме виждате, бе? Има да върви. Още е там. Да, зад него съм, не бой се. На влака сме, запи се. И той лева влака? Ау, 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 не ми до влака. Да, окей, виждам ви. Къде ям? Давайте. Шибайте го. А! Айде! Не! Ооо! Ти можеш да избягаш от него. Ще избягам! Добре бе, къде е онова, което... Няма как да го загубим върху следване, просто няма как. То спък. Той пуши, пуши, мога му взривим колата, искате ли? Аааа! Айде. Аааа!
Така, няма да се разберем. Е, на втората улица пътуваме. Колата ми е с малко криви гуми. Пътуваме към полицейското. Мишо, давай, карай. До пожарната сме. Пред полицейското сме. Добре, монстър е, благодаря за съвета. Пред военното, до църквата. Удрей го, удрей го, просто удрей. Не успях, знаеш ли колко малко беше, човек? Пит ма не върши да го направя. Видях, видях. Между уличките на втората улица излизаме пак. Отива към третата, зад един магазин. Не, на втората сме, зад един магазин. Излизаме на втората, ето. Това е болницата. Болница ли? Извинявай. Браво! Как се случи, не знам! А, той се записа още. Агил или Фоксо ми го направи? Аз. Ето, забих го. Еми, не иска да тръгнеш. А, на втората улица, монстър е? Браво! Мале, тука си брал лайка. Аз е, колата ти няма да издържи още много. Може се мютнеш да ни кажеш нещо. Да, абе, аз мютнал ли съм се? Да, не се си цялото, бе. Супер, супер, радвам се. Шукарле, шукарле. Нема завиш. А така... Айде, летим! А така. Аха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 хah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 
Ангела е следил. Шукаруле на болницата. Там къде се въртехме преди няколко. А мен ще ми отнеме много време да се върна към проследването, че съм на майната си. На третата. Еми мен едно NPC са бичелно в мен, мон стар имаш сам кинг тук, ако тиш. А, пича, аз съм на толкова далече от всякакви коли. Къде? Да карам в басейна, а? Къде? Еми на басейна, на големите... Просто не го губи, просто не го губи. А, видя. Това не го губа, брат, тя моята кола умря. Ей, неговата е по-умряла. Нямаш кола да кажеш. Ами... Ангеле, къде отиде то? А, бяга пеш! Копането бяга пеш! Къде бяга, къде бяга? А, на втората улица взима кола. Каква кола си? Тос пък ми спука кулата, бе! Бах ти кривия, брат! Я, на главната улица е. Заби го. Добре, е, сега взимам кола идва. А, взима моята кола, на главната улица. Каква ти е колата? Счупен Rolls Royce. Потрошен. Счупен, потрошен Rolls Royce, добре. На главната улица. Дай! Къде, бе? Е, Фокса, не мога да кажа още къде. Е, аз ви казах къде беше. Е, да, ама аз докато намеря кола. Брат, този защо ме респаунат на майната си газина? Не го виждам вече. Ох, мале! Мале, мале, мале! Кола, мале? Вие сте скандални! Значи, мога ти казвам, че аз бех най-добър. Ти! Ох, сърцето ми спря в този момент. Монстъра беше допреди да гръмне. Бо, имам брутална идея, брат. Тоя... Брат, аз не очаквах, че... Аз се опитах да се обърна... Добре, че гръмна монстра, защото... Мога да се върна в преследването, възможно най-бързо, но тавана ми се удари в един камък и гръмнах. Аз го направих нарочно, мислейки си, че просто ще рикоширам. Така. Ще е по-лесно, ама не. Имам брутална идея, брат. Малко ще ги потърмози, сега гледайте, ще ги побазикам. Бруталната идея. Ще ги побазикам. Мога да се бази това са. А, то ще взима хеликоптера ли, бе? Не, взимай хеликоптер, юзър се. Знаем какво е юсфул. Ако сме четирима гонещи, тогава е полезен. Само знам, че някой в момента краде кола и се качва в една черничка. Значи въсето е някъде може да ме види, че съм на главния път. Добре. Или е на някой паркинг. И чакам ти, според мен отгоре на влаковите релси някъде се да, качва. Да, ако беше колата, ако беше някой от тези коли, нямаше да даде инфо. Мале. Трябваше да им го каза, няма как да ни подсказва. Той обича но... да си влиза в къщата. Ако е посмял дори да посмее да влезе в тази къща, дали наистина просто ще взема един мини гън. Не, обещавам, не съм. Искам да питам на втората улица, кой беше с 100 кейда? Какво е 100 кейда? Не знам. Май си ти. Какво е 100 кейда? Не знам. Първото Васил просто те е гледал от намайната си. Сигурно е бил при бензиностанцията някъде. Не, аз по принцип верно не знам кой е 100 кейда. Брониран полицейски камион. Добре, кой беше с него тогава на втората улица? Аз съм тъп, бе, брат.
да карам брониран нещо. Ангеле! Май беше полиция просто. Може и сам каза. Какво съм казал? Добре, сериозно ли никой не беше? Идеята не ми се получи вече, какво направя? И че е имал идея. Имах идея, ама не става нищо. Мисля, че е на плажа Sand King. Добре, време е да слезем от тук. Достатъчно се задържахме. Там какво правиш? Добре, със сигурност не е на... Слезте на плажа, има един Sand King много странен. Това стира, брат. Кой е това? Кой е това изрод? Какъв плаш, ангеле? Нали каза на плажа има Sand King много странен? Много странен Sand King има, да. На плажа. Не на самия плаж, на улицата до плажа. Като кажем плаж, имаме предвид улицата. Супер. Значи като кажем планината, имам предвид влаковите рейси, знаеш. Като кажем планината, имаме предвид и тоя завой тука, дето има дървета до него. Добре. Монстър, ти... Или буквално... Аз планината, как да сляза, като това е точно до мен? Не, после го казваме, за да покажа. И защо този психопат е със тир? Улицата, дето се намира до плажа или някаква такава глупост. Просто плажа. А дали не са ме виждали през цялото време? Значи плажа е долу на пясъка. Не ми пука, ангеле! What? И пука добре, те там. Добре, как кажеш долу на пясъка, бе? Това човек ли изобщо? Пич. Ако това е било NPC сигурно. Кажа, че ако бяга, ще ти кажа, че бяга по плажната ивица. Аре, бе! Не говоря, ще ти кажа, за стора му разкача! Добре. Там ли? Не е там. Това е било NPC! Казах, че имаше странен Sand King просто. Аха. Ба брат, те всички, дето приличат на Васил, са в Бофалута. Всички. Така. Чакайте само да се... Аз не мога мина до него дори. Преоблечем набързо. Според мен той си кара просто напред-назад по главната улица. Това? Много възможно. Никъде не съм го виждал. Кажи ни нещо, дай ни някаква подсказка, ела се. Ами бяхте доста близичко. Явно не сме били. Еми не знам. Абе, отнекъде не гледа това. Пич. На ме... А, what the fuck? Не, не съм намерил нищо, банан намерих. Мислих, че Фокса се самоуби. Не, то това просто ме уби, брат, спечели там нещо. Чакай. Oh. Неприемливо беше. Не, стой. Не съм сигурен, просто трябва да проверя нещо. Е, това нещо шоу скори така. А, не, убие спирачки. А, и се промени вътре човека колата, найс. Също караш тир. Някой се удари в мен, брат. А, не. Не кара тир. О май гад. Или дали? Нещо много камион има тук. Ангеле. Тихо бе, сар. Добре, чакайте това да го оставя тук само и сега ще открадам някаква кола. God damn! Това е бъфало... Това не се надявам да си усвоя, ангеле. Не бе, гази бе! Мале... Вай. Нема го, не мога да го намеря, просто няма... Той или седи някъде и си почива. Аре, let's go, 500 лап. Oracle XS. Чакайте, че май взех спорт на кола, но не съм сигурен. Каква е колата и ще ти кажа. Не! Ако е буфал или екземпляр, той ще му се чуди, значи мисля, че е взел екземпляр. А, дали си с спорта кола? А, добре, той излиза от... Екземпляра не е спорт. Да си знаеш. Не! Може би. Казвам ти, че ако е екземпляр, мога да я караш. Сега ще ти кажа. Няма как да се чуди за бъфло, ако се чуди за бъфло ще го репортна. Или просто печели време, като се прави на идиот. Не се правя наистина тази кола, всеки път забравям. Добре, не се води спортна. Се проверява. Търсете екземпляр. Или... А, проблема беше, че до сега имах това за евента и не ми показваше. Ясно. Значи търсете или екземпляр или супер даймонд. Добре. Объркаха. Докато няма смени идея. Супер даймонд знам какво е, ама екземпляр нямам идея. Екземпляра е... малко приличащо на Астън Мартин с 4 врати. Окей. Объркаха се доста с това нещо. Който ме види обаче директно ще ме познае. Така че трябва да бъда изключително внимателен. Просто дрехите ми вече...
Са ги научили на изуст. Това може да, и да го е направил, за да ни бейтне, просто и всъщност да не е взел нищо. И просто да си говори така. А, може, може! Но ще е невероятно кринч, ако го направиш, защото така знае, че просто няма да го търсим. Ако не в тази кола. А, то ще излеше. Аз почти бях сигурен, че не е спортна заради едно нещо, но просто исках да се подсигуря. Много малко. Защото всеки път се... Аз за друго се чудихме, няма да кажа. Спойлер ли е имал? А, не знам. Намери го! Е, какво се правиш, бе? Къде, бе? Кво ми би биткаш, бе? Не, няма игра, няма игра, не. Къде? Тази кола. Къде? Не е той! Не е той! Това е най-епис! Един гейм, по-фу ли? Не. Просто, това, това което видях тук, що предпочитам да не го видя отново, никога да не си спомням дори за него. Какво се е случило? Няма да ти кажа, нищо не да знаеш. Никога. А, Васето оцеля 20 плюс минути. Не, дай още не са 20 това. Плюс. Как Василе... е? Аз пуснах записа преди 20 минути. Василе, точно 20. Си в Buffalo. Да, може би... Щях да ви кажа, може би... Няма как да не ви кажа. А? Провери го това череното. Искаш. То беше някакъв много със. То не е ли същия, който ще говори при... Време е да спрем и да пием едно студено кафенце. Леве брат, той просто не кара май. Няма какво да прави друго. Явно не кара по улицата, защото не сме го намерили още. Аз не съм тебе да бродя из планините, приятелю. Ама няма как да не сме те видяли. Просто няма как да не сме. Искам си тия 240 херца, брат. Добре, ще кажа само едно нещо. Един от вас и мисля, че точно ти се удари в мен. Ударих се в няколко човека, дето ги помислих, че са хора, но този в който се ударих почна да ми говори. Той е, сега. Добре, помниш ли когато направи обратния завой на това? Кажи го. На главната улица, помниш ли главния завой? Ти ли го направи? Не знам. Прави обратен завой май на може... главната улица. Каза, че някой ускори и обърна. Аха, аз... май, може би бях... Помниш ли, че се удари в един голям тир? Ти беше тира ли? Да! Казан ми! И точно в този момент Фокс каза, че съм тир, брат! Ай, монстър обърна с места. Аз въобще не съм проверявал тировете, викам си, той няма да посмее да вземе камион никога. Ти лут ли си проверя всичко? Аз си помислих... Мен ми си искаше да го проверя, но просто се бях за... в маниачу да видя един друг. А, да. Мале направо изтръпнах, защото каза, а, това какво направи? Удари ме! И направо не знам какво стара. Е, бати простия ангел, начи. Аз ли съм това? Да, е, бати простия ангел. Е, а бати ратара. А? Абе, го паци! Какво бе? Какво стана? Какво стана, на какво се смеете? Не знам, брат. И аз това се опитам да разбера. Може ли да попитам въобще има ли някой от вас около просто плажа? Просто глупави човек. Някой проверявал ли е плажа? Защото аз не съм пипал. Нито веднъж. Еми аз съм там, ама това, брат. Аз нито веднъж съм гледал там. Е, добре. Няма как да е в града в момента. Е, да. Няма как. Какво, Фокс? Добре, що е NPC тук приличат на тебе? И аз това се чудя. Вече съм видял съм всички освен Фокса, май. Просто дали, защото съм не му помня Оракъл, героя. Ще помене ли бе? Оракъла не е ли... спортен? Има... не. Спортен, Оракъл няма. Оракъл е... седан. Ай, ба се, признай си в задърсване ли си? Къде? Баско задърсения. Къде? Оле. Не знам, ама не е на плажа. Аз проверявам главната отзад напред. На мене много ми хареса какво стана. И аз проверих по принцип. Добре, един от вас лъже, защото ме изшиба. Това са вас, аз ги шибах до са. Не, той е... Америк шибания. А, то задръсването ли? То пред нас възето ли? Да, задръсването сивата кола, дето е шибана. Къде, къде, къде? Аз точно им правих проверка. Влизаме до полицейското управление сме. Точно им правих проверка на всички. На главния път продължава. Буквално ангел ме изшиба и си тръгна!
За което му правя ебала, разбира се. Продължаваме напред. Защо? Е, как защо? Защото ме остави. Кому остане? Да си оправи зигзаг. Да, аз може ли да кажа? Добре. Влиза в фаут, не знам как, виждаш го, нали? Справи скока, но той не мога да направи. Лагна ми! Лагна ми, брат! А така, компютър за 10 бълна ти е, яко е! Айде, айде, заклещам, заклещам! Слизай, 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 айде, долу! Ох! Да. Добре, дайте бях да се крием. Мисля, че ти не разбра... Тук що, знаете ли какво стана? Аз слизах и... Героя ми да слезе. Ти стоеше в колата, между да, аз слизах. Аз ще седа и ще... Да, няма да избягам, нали? Фокса тук още ме уби, защото героят ми просто не слезе. Да, при мен нито отвори врата, нито нищо. Ами нормално, аз съм заклещен, пич. Еми, GG, поне успях да оцеля 25 минути. Така, днес не успях да се измъкна, въпреки че времето, за което оцелях, ми се счита за победа, но накрая бъдна не успях да изляза от колата и ме застреляха. Но за следващият път имам гениален план, така че очаквайте го с нетърпение. Ако епизода ви е харесал, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!